Когато избирателя влезе в секцията и пожелая да гласува с машина, получава карта, която се поставя в слот с чипа нагоре. Председателя на районната избирателна комисия в Русе Милена Хинкова демонстрира как става това. Сега трябва да излезе бюлетината. Това е бюлетината, която можете да я продължите, разбира се, до края, до последната партия, която и може да се върнете на предната страница. Тук се избирате една партия от всичките, която и да е. Аз ще се затворя очите и натискам някаква. И тук са преференциите също, каквато си искате там, примерно, айде тази. Тук има преглед. За избирателя излиза какво е избрал. Ако той реши, че това не е избора му и е сбъркал, натиска промени избора и избира следващата партия, примерно. И следващата преференция. Пак натиска преглед. Тоест не го натиснах хубаво. И ако това е неговия избор, натиска гласуване. Веднага от тук излиза една разписка, която отразява неговото гласуване. Това обаче той не го показва на останалите, това е за него. Сгъва разписката и я пуска в една кутия. Става много лесно, ние самите по много пъти я пробвахме. Всеки, който пожелае, може да я ползва, включително и хора, които не са боравили с компютри. Машините за гласуване нямат връзка с интернет, а резултатите в края на изборния ден излизат автоматично и са готови за нанасяне в протокола. Уверението на всички, които се занимават с тези машини, както на доставчика, така и на членовете на Централната избирателна комисия, че машината не може да бъде фалшифициран вота. Твърдението е, че тя не е онлайн, което се вижда от самата машина. Така че използването на машинното гласуване, което накрая показва резултатите от изборите и са готови данните за преписване в протокола, би трябвало да е сигурен начин за гласуване. Излиза една дълга разписка, в която има всички данни. Тези данни са готови за преписване в протокола, който е комбиниран от машинното и гласуването с бюлетини. После в самия протокол секционната комисия сумира данните от машинното гласуване и от констатираното гласуване с бюлетини, преброеното. Ако човек изпитва затруднение да гласува с машина, може да избере да използва бюлетина, но не може да повтори вота си, ако вече е гласувал по един от двата начина. Може да помоли да му покажат как да сложи картата. Оттам насетне вече това е негово задължение и право да гласува. Очаква се в събота машините да бъдат доставени и разнесени по секционните комисии, които имат по списък над 300 гласоподаватели.